обич и силна майка мене е родила. С хубости, блага, обилна е родината ми мила. Аз съм българ, че обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче, свободно, в край свободен, аз живея. Всичко българско и родно, любя, тача и милея. Аз съм българче и расна, в дни велики, в славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Честит 24 май, уважаеми зрители, Ден на българската писменост, просвета и култура. На този най-български празник започнахме с стиховете на Иван Вазов, които всеки един от нас знае и ги носи със себе си. В днешното издание на темите ще съчетаем духовността и гордостта от славното ни минало с европейското настояще на България. По време на предаването ще имаме и преки включвания от церемонията по връчването на годишната награда за проевропейска политика на телевизия Европа. А мой събеседник в студиото днес е професор Сергей Игнатов. Честит празник! Честит празник на всички! Професор Игнатов, едва ли има българин, който да не обича този празник и да не се връща назад към своето етническо минало. И затова първият ми въпрос към вас е: вие какво си спомняте от онези първи стъпки към знанието? И, ще започна от преди първи клас. Всъщност, моите съзнателни спомени са от френската забавачка, което мисля, че беше много успешно беше организирано. Всичко, тъй като ние сме деца, попиваме като гъби и в рамките на една година ни докараха до положение да, като гледаме френски филми, аз се разбирах и превеждах на моите родители, не знаех да чета. Така че и помня учителката си, от тези, тя вече починала, естествено. И след това някакси спомените ми са свързани с това, че аз израснах във Видин, до 6-ти клас съм бил там. И около мен са крепости, най-старата част на крепостта Баба Вида е римска крепост. И ние играехме там на фунийки. От една страна е крепостта Баба Вида, от другата страна е редута, където е героизма, който е проявен по време на сръбско-българската и след това на следващите войни. И като бях дете, още не знаех да чета, но когато ме водеха дядо ми или родителите ми в градината, там бяха думите, мисля, че на майор Розунов, аз съм се учил да превземам крепости, а не да ги предавам. Така че всичко това се преплита. Първите ми години. Иначе съзнателно, с голяма благодарност, учителката по история, която ме въведе в историята на Стария свят, Снежина Томова. И може би вашия баща, вие друг път сте споделили? Моя баща, аз някакси под негово влияние знаех някъде, от втори клас знаех, че се занимавам с история. И втори клас, едно от основните ми упражнения вкъщи беше да преписвам три томника на Димитър Талев, Самуил, поради което почти наизуст се знае тази книга. И картотекирах фактите от нея. Благословени бъдете по едни български щитове, камъни на земята, или неизвестен черноризец. Но това ми е втори клас знание, което съм получил. И сте го запазили за цял живот. Да. И правех картотека, защото аз не... Въобще никой не беше ми казал, че това знание вече е събрано. Няма смисъл аз да го картотекирам, но мисля, че е много положително. Мога да кажа, че на село, като ходих, дядо ми беше натоварен с просветителска задача да... Тето седянката се превърна в четене на книги и помняш, края на 60-те години, даже и средата, съзнателни спомени. Събираше се вечер махалата и той четеше. Нямаше ток, бяха газени лампите. И отново тритомника на Самуил, трите тома, трилогията. И естествено, че трилогията Железни светилни, гласовете ви чувам, аз, моето образование някакси е такова и домашно, и в клас. Много възрожденско, да. Такъв спомен ни разказахте. Защо възрожденско? Аз мисля, че е много нормално и човешко. Не, защото обикновено 60-те години е вече едно по-модерно време, може би. И не са модерно, но има, да, хора, които не са били очевидно достатъчно грамотни, а други, защото там идваха и младите хора, тези, които бяха вече на 17-18 години,
Но очевидно политиката е била да се запознаят с постиженията на българската литература и е правено във всякакви такива точки, където има някой, който е готов да чете вечер. Вие сте били в много страни. Има ли друга такава, където дават почет на просветата и на духовността, както у нас? Ми, мога да кажа с гордост, че България е сравнима с Древен Египет. В Древен Египет писмеността е дадена от Бог Тот, поради което древните египтяни наричат своето писмо Медонечер, слово или реч на Бога. Нашата писменост, нашите букви са създадени, за да се преведе на български език писанието, т.е. словото на Бога. То така се нарича Библията, е словото на Бога. Така че и двете писмености са свързани с словото на Бога, така че между България и Египет в това отношение има много голяма връзка и почита, която ние отдаваме на буквите, не е случайна. Ние не сме ги получили тези букви от това, поради това, че някъде около нас отдавна вече пишат на тях. А първо писмеността съзнателно е създадена да съответства на, и да отразява фонетичното богатство на тогавашния български език. И едновременно с това да бъде инструмент, за да се преведе, това е много сложна задача, да се преведе Библията на език, на който до този момент не е превеждан. Той става официален език, да, след еврейски, старогръцки и латински. Историята, ако видим на, особено християнска Европа, превода на Библията създава новият език, тя налага новата норма. И всъщност това, което е реформацията столетия след това в България, частично, защото тя не е печатана след това, по друг начин е разпространена, се случва от благодарение на това, че българските управници Борис I и след това Симеон оценяват делото на светите братя и на учениците и се стига до положение, че България завоюва по-голяма територия от империята на Александър Македонски, защото от Адриатика днес до Владивосток на български език, на старобългарски, който се нарича и църковно-славянски, хората общуват с Бога и го прославят. Това е много по-велика империя. Това е империя на духа. Това е хубаво казано. Даже не знам дали нашите зрители знаят, в Монголия, толкова далеч от нас, дори използват там кирилицата. Да, там кирилица. Или ако отидем дори в Хърватия, там пък ще видят паметници на глаголица, защото те до 16 век, ако не се лъжа, употребяват. Но така или иначе, това е велико дело и освен дълбок поклон на тези, които, защото могло и да мине покрай ушите и да замине, разбирате ли? Да, между другото, ваши колеги... Но българските колеги, политици, да, управляващите са били готови за това и те са го искали. Ваши колеги казват, че когато честваме делото на светите братя Кирил и Методий, трябва да даваме дължимото и на, да кажем, първо на лидера, на водача тогава на българската държава. Борис I и Симеон, да, заслужават. Да. И след това всички останали, почет, защото те повеждат всъщност целият български народ тогава да премине от една вяра към друга, от в писмеността да стане официална. Представете ли какво визионерство? Да. Всъщност то ни е превело до сега. 500 Може би това е запазило нашата държава, всъщност. И, да, аз днес имах възможност да поздравя един човек, когато много уважавам. Това е празника на ежедневното българско възраждане или възкресение, защото сутринта започваме с нашите букви. Всеки ден. И въпреки, че сме издигнали 24 май като най-българския празник, ден, който почитаме нашата просвета, култура и науката, разбира се, в тях към последните години има много забележки. Къде се къса тази нишка, свързваща просветата и знанието? И сега, първо, забележките идват от това, че родителите натоварват с много големи очаквания своите деца. Те искат всичко, което те са пропуснали, децата да не го пропуснат. И освен това живеем във време, ето и сега сме в телевизия, благодарение на телевизията от края на 60-те години започна едно сравнение, което почна да прави хората нещастни. Човек гледа какво става по света и сравнява себе си много често с едно измислено битие. И той става все по-нещастен и по-нещастен. Аз мисля, че българското образование и българската наука се развиват добре и устойчиво, независимо от много забележки могат да бъдат казани за този така наречен преходен период. Аз не бих го нарекал преход, защото ние не изчакваме, ние си го живеем този живот. Това е период на трансформация. И в този период на трансформация, когато една историческа епоха отива в историята и на нейно място се градат основите на едно съвършено ново общество, българското образование е изключително стабилно,
Нищо, че е консервативна система, благодаря на него ние станахме членове на Европейския съюз, защото ние не можем да преброим сега и правителствата, които се изредиха от 90-та година насам и какви ли не идеи сме чували. Имаше неща, на които бихме се смяли така от сърце, но българската образователна система като гръбнак на нашето общество ни прекара през всичките тези бури. България е един от успешните членове на Европейския съюз, защото през последните години вече имаме и ръст се наблюдава в икономиката, което е добре. Имахме много тежки години и аз имах тогава късмета да бъда в първия кабинет Борисов, когато финансовата и икономическа криза доведе до свиване на разходите. И при това свиване, мога да ви кажа, единствен публичен сектор, който има увеличение на заплатите за този период е при учителите. С 20%, то не е нищо 20%, обаче навсякъде се режеха, помните, малки пици, не знам какви пици. Единствено в сферата на образованието, сферата на средното образование. Това е още от Възраждането. Знаете, че българинът дава последните си пари, но да образова детето си. Не само последните, това си беше планомерна целенасочена политика. Тогава. Аз исках също да ви питам, добре де, но може би времето се промени, навлизаха нови технологии и когато вие се върнахте към вашия спомен, вашия дядо, когато ви е чел тези книги, сега като че ли младите не са толкова запалени по четенето, поне така на пръв поглед. Мисля, че тази вълна отмина. Сигурно кажа. Ето, най-добрата книжарница, мога да кажа, университетска в София е на моя университет. На Нов български. Да. Тя е най-голямата, модерна, току-що направена. И аз там обичам да, когато между часовете, ако имам дупка, да се... Просто човек седи, диша миризмата на книгите. Едно около никога не знаеш какво ново се е появило. И минават студенти и ги чуваш, книжки, как обичам книжки. И това става все повече и повече. Тези примери аз мога да ги дам. Така че тази вълна отмина и освен това, ние някакси с много лека ръка генерализираме и казваме това поколение не става за нищо, те не чета. Това не е вярно. В това поколение има различни и видите, процента горе-долу е същия на четящите, както е било и някога. Четат. Мишката няма да издаде книжката, както остана след проблем. Като има студенти, ние сме частни университет, те си плащат нашите студенти, макар че в египтологията те се получават стипендия. Има няколко стипендии за тези, които желаят да учат египтология. Те не само четат, те четат древноегипетски текстове. Значи, това са хора, които четат. Имаме такива и в класическите студии. България има едно добро младо поколение и ние може да разчитаме на него. Генерализацията мен не ми харесва. Да, по принципа никога това не води до добри резултати. Да кажем, че всички не четат или пък всички са добри ученици и студенти. Това има статистика. Да. Не се купуват еди колко си книги. Да, не се купуват, защото в интернет вече имаме читални, където може да намерим всичко публикувано на български език и българска литература и преводна. Можем да си стеглим безплатно и научна и всякаква друга книжнина, получаваме информация от всякъде и тук тези статистики всъщност се сблъскват с едно... Те не отчитат тези факти. Освен това, ако кажат, българина не чете, кой е този българин, има много българи, и освен това, какво чете? Също. Трябва да се анализира какво чете. Дали чете сложна литература или не, но мога да кажа, че четенето е по-поблезно от спорта. Аз съм човек, който обича спорта, защото при четенето на сложни текстове и тяхното осмислене се изграждат невронни мрежи и хората до дълбока възраст са по-здрави. Така че... Аз ви попитах, не случайно провокирах ви, защото ваши колеги пък казват, абе нивото на студентите, на които преподаваме, като че ли спадна, сравнявайки го с преди 25-30 години. И добре, ако говорим с тези студенти, те ще кажат, па нивото на тези наши преподаватели, тези са някакви са останали преди 25-30 години там в историята. Не е спаднало. Ние живеем във време на трансформация и това, което в момента е основният инструмент на знанието, се различава вече от това, което е било преди 25 или 30 години. Само да видим сега какво се очаква в следващото десетилетие. Следващото десетилетие 47% от световната икономика ще бъде автоматизирана. Т.е. всичко, което има повторяемост, ще се върши от компютъра, от машин. Няма да участват хора. Тоест,
Ако нашите студенти искаме да са същите като преди 25-30 години, те и учениците, те няма да могат да влязат в... Тоест, те в този нов свят ще присъстват като гости. Те ще бъдат гостите и ще гледат през прозореца какво се случва в живота. И затова, дори и когато ние имаме колеги мърморковци, живота е по-силен и те усвояват тези инструменти, които им трябват, за да излезат победители от този живот. Добре, да, вие имате едно по-оптимистично виждане за нашето образование. Реалистично, да кажа. Не е... Но има и проблеми. Да кажем, ето, във финансирането, устарелите програми, липсата на кадри. Имаме проблеми с финансирането и то и виждаме сега, че е заложен доста голям ръст за този мандат в училищното образование. Мисля, че 330 милиона всяка година ще идват за 4 години, 330 милиона са милиард и нещо. Те ще продължават и по-нататък вече. Освен това има европейски средства. Много е важно да се повишат заплатите на учителите. Това е изключително важно, защото от учителя е то ключовия Да ви прекъсна, професор Игнатов, ще включим в момента на живо церемонията по връчването на четвъртата годишна награда на телевизия Европа за проевропейска политика. Всички творци в сферата на културата, изкуството, да ни пребъде. Днес добра новина за учителите, 15% увеличение на заплатите от септември. А това го говорихме, сега ще мине на Министерски съвет от 1 септември, живот и здраве, така че с парите сме готови, има ги. Така че си направим това, което сме обещали. Вашият коментар за кървовия терор в Манчестър и решението? Какво да ви кажа? Освен съболезнованията, които нашите протоколи станаха вече автоматизирани, които и всяка седмица на някой пишеме съболезнования. И още веднъж хиляди съболезнования, защото този път и са млади хора, деца, нещо толкова хубаво, весело като концерт, но и огромен дълг на политиците. Защото многократно съм казвал, настоявал, че има голям дълг дипломацията в света към всичко, което се случва. И ние само констатираме тези факти. Те нито ще спрат, нито ще намалеят. Помолих моите колеги да бъдат по-умерени в изказванията за рисковете. Аз ги разбирам и това да плашиме хората и народа не е най-доброто. Но нито рисковете са минали за България, нито опасността е малка. Защото терористите удрят навсякъде, където могат да бъдат забелязани. И много внимателно слушат и реагират на всички изказвания, които или действия са спрямо тях. И затова световната общност, световната дипломация отдавна трябваше да са спрели войните в Сирия, в Ливия, в Ирак, Афганистан, защото там също гинат деца. Също гинат хиляди хора. Стотици хиляди са жертвите. Ние някакси като прочетеме в Афганистан на атентат загинали 80 човека, съм сигурен, че и във вашите редакции казвате, дайте нататък. Поне от това, което виждам. Никога наградите не са ме блазнили и даже не бих и говорил по темата, защото това, което с вашите колеги в момента разисквам, действително е много страх, притеснен съм, защото колкото и да са силни службите, колкото и да се стараят, виждате, че вече така действат терористите, че на практика няма как да се предпазиш. Един, два, пет, десет атентата със сигурност са предотвратили английските служби. Може и 100 да са предотвратили. И накрая се случва това, което се случи в Манчестър. Или което се случи 2005 или миналата година. И то там, където безспорно Ми-5 и Ми-6 са от най-добрите служби в света. Несравнимо по-добри от българските. И се случва.
Така че като кажем не ни е страх или няма опасност или няма рискове, силно преувеличаваме. Просто народът трябва да бъде бдителен. Всички да бъдем бдителни, да внимаваме и най-вече да водиме тази политика, която мисля, че водиме. За добросъседство, за мирно решаване на кризите. Няма лош мир. И когато гинат хора в света, да не ги прехвърляте така новините, все едно не са и те човешки същества. Защото имайте предвид, че след това тези съдби на тези, които са загинали от бомбардировки, да речем, бащи, майки, роднини, деца, се радикализират до степен, че смъртта не ги плаши. И то затова е опасен тероризм, защото всеки друг крадец, айдук, може да го неутрализираш, той го прави, за да живее по-добре. Те отият да мрат. Тук трябва да си дадат, вие видяхте сметка след изказването на господин Тръмп, на другия ден го направи. Когато най-силният човек в света, президента на щатите, казва война с тероризма и те на другия ден. Затова много пестеливи трябва да бъдем с думите си, а много активни в дипломацията и в делата си. В контекста на утрешната среща на върха в НАТО, каква ще е позицията на България и постижимо ли е за нас 2% от брутния вътрешен продукт за въоръжение и отбрана? Вижте, то, за да се дадат 2% за това, трябва да се вземат от някъде другаде. И колкото и да се мисли за армията, ние преди всичко имаме и други приоритети, които сме казали към пенсионери, учители, самото воинство като заплати, окомплектовка. Така че то не е само техника. Също важи и за полицията. Облеклата, техниката, която в момента влиза, но и още много трябва. Така че до 2021 има време и трябва много внимателно, пестеливо и точно на важните места военните да кажат къде се поставят парите, които бюджета. Съм убеден, че събереме повече тази година. Но да се сложат там, където са най-важни. Защото откакто държавата си придоби, мисля, че миналия петък Държавната консолидационна компания придоби авионас, ние до 2028 година миговете и сутата могат да летат с ремонтирани оригинални двигатели. Така че да видим дали е най-правилното веднага да се вземат самолети или да се погледнат сухопътните войски, корабите. Но аз се надявам, че и с президента, и с военния министър, и сега в НАТО се направи от военните специалисти най-добрия разчет, защото парите са на народа. Лесно ми и културата иска 1%. Всички искат. И ние като нация трябва да кажем къде ги слагаме, за да има най-добър ефект. Вярно, няма да плащаме тази година за американски централи 1,3 милиарда. Няма да плащаме 1,2 милиарда за реакторите в Белене. Но пък същото време аз просто се учудвам и на вас като меди. Не ви ли е интересно, че ние имаме стока, българите, собственост на площадката в Белене за 3 милиарда лева? Няма един репортаж. Няма една новина сутрин да някой отиде да ги сниме, да каже: хора, бе, имаме за 3 милиарда стока наша, българите сме я платили през годините. Не е интересно. Какво искате да кажете за Белене? Моля? Какво за Белене? И какво искам да кажа? Че имаме стока вследствие на предишните правителства. Това, което се направим, е 3 милиарда. И не виждам нито говорители, нито експерти да излизат и да кажат какво да правим с тези реактори. 3 милиарда стоят докарани тук. Спомням си, във вашата телевизия излизаха едни специалисти, които казваха: руснаците блафират, не са ги произвели. Ще се оказа, че са ги произвели и ги докарах. И сега? И сега българите трябва да решим какво да правим с тях. Какво ще решите вие? Аз съм го решил за себе си. Не знам дали е най-правилното. С експертите ще го решаваме. Това е да направим проекта частен, ако той е жизнен,
да дойдат инвеститори без държавна гаранция, без задължително изкупуване на тока, да ги построят и да се изнасят за чужбина, тъй като за нас той не е необходим. Откъде е договорка? Имате ли, нали имаше някакъв? Не, нямаме договорки. Работим активно по тази тема. Но просто ми е чудващо как сме толкова евтини на брашното, в случая на милиардите изсипани там, и толкова скъпи за една дупка, като видите някакво. Предадохме ви пряко изявлението на премиера Бойко Борисов преди церемонията по връчването на годишната награда на телевизия Европа за проевропейска политика, чието тази годишен носител ще бъде именно той. Само за нашите зрители да кажем, той бе номиниран от предишния носител на приза, председателят на Съвета на Европейския съюз, господин Херман Ван Ромпой. Връщаме се отново в студиото с моя събеседник, професор Сергей Игнатов. Бяхме спряли точно за учителските заплати в началото на изказването на министър-председателя. Той каза, парите ги има, осигурени са. Има ги осигурени са за тази година, за септември. Да. И за темата, която искахме да, която обсъждахме, че това е изключително важно, защото ключовият играч в цялата тази работа е учителя. Българският учител, българското училище ще бъде успешно тогава, когато приема в педагогическите специалности е толкова труден, колкото и в медицина. И когато хората, които стават учители, имат същия авторитет, както лекарите, както адвокатите. Мисля, че това е решимо и един от пътищата е увеличаване на заплатите. Естествено, то ще бъде и с преформулиране на тяхните задължения, но имаме пример на Финландия, една от лидиращите страни в образованието, където, мисля, че при няколко години учителската заплата средно беше 5000 евро, а за помощник учител 2500. Те имат тази форма учител и помощник учител и заедно влизат в клас, за да могат да обхванат всичките деца и да се грижат за тези, които са изоставащи или пък тези, които са изключително талантливи. Но става дума за това, че тръгнали сме по правилния път, изучен е огромен материал на различни реформи, които са проведени на света в образователната система и мисля, че ако имаме едно стабилно развитие, тези мерки ще бъдат приложени и българското училище следващото десетилетие ще изглежда по съвсем различен начин. Добре, да, някой казва, ето отново даваме пари на калпака. Къде е качеството? И до сега, примерно, парите следваха ученик. Сега, не даваме на калпак. Добре, нека първо да имаме една достойна база и от тази база да имаме изисквания. И тези, които са по-добри, да получават повече. Но трябва да има една база. Не може заплатата да се върти под 1000 лева или около 1000 лева от българският учител и ние да имаме, ние искаме от него той да се грижи за най-ценното децата ни. Ние му даваме една заплата, ако си дадете колата на обслужване, тя ще ви струва 300-600 лева и вие ги давате спокойно. Но когато става дума да се даде за здраве или за образование, човек почва да си вика, пак даваме на калпак. Не е така. Нека да има една база и тогава да имаме изисквания, нови изисквания към учителите. Освен това, нашите учители в момента, покрай наредбите, които бяха написани докато се приемаше новия закон, са претрупани с бумащина. Използвам този русизъм, защото не знам има ли добра българска бюрократична дума, която да опише ненужното изписване и отчитане в някакви хартии, които се трупат. И затова моят призив към министъра на образованието е да се направи преглед на системата много бърз, защото закона влезе в сила 16-та. Не се е натрупало още толкова много лошотия, но тя се натрупва всеки изминал ден. То става като снежна топка. Да се сканира системата и всичко, всяка ненужна хартийка да се изхвърли и да не се допуска. Тъй като чиновнически апарат е способен да произвежда изисквания. Това не само у нас, хартия. Навсякъде. Навсякъде, да. И затова, когато човек управлява една система, да отделя голяма част от времето си и да си каже тази седмица искам да изчиста 30% от нещата, които се натрупват. Ако нещо е толкова важно, живота ще изисква да се появи отново в хартиен носител.
А може ли според вас с увеличаването на учителските заплати постепенно, бяха обещани преди изборите да се дигнат на 100% в края на мандата? Ами да, двойно вдигане се очаква. Да се реши този проблем, че след няколко години, когато напуснат може би 50-60% от в момента от състава на учителите, да ги заместят нови? Ми, абсолютно. Знаете ли какво се получи 2010 година, когато вече влезахме в кризата? И изведнъж се оказа, че една от най-търсените работи беше да станеш учител, защото е държавна работа. Те са общински училищата, държавата финансира и се оказа, че имаме повече желаещи, отколко са местата, да речем тук за София. Представете си, ако имаме едно достойно заплащане на учителския труд, първо много млади хора и то тези с високите оценки от завършващи средното училище ще искат да станат учители и да постъпят в тези педагогически специалности и след това да работят като такива, защото все пак това е, ако имаш и високо заплащане, имаш и една сигурност, имаш големите ваканции, които само хората, които не разбират тая професия, си мислят, че това е време, когато се затварят компоти или нещо друго. Не, това е творческа професия. Там се чете и се пише много. Добре, не по-голяма част добре, от българското учителство е такова. Заплатите на учителите се вдигат, а на учените, ето вие сте учени, идвате от висше учебно заведение. Бан, къде е? Защото захващахме една тема, която да кажем, учителите им растат възнагражденията на учените. Нали чухте и премиера какво каза? Като за да дадеш на едно място, трябва да вземеш от друго място. Тук не се взима, има по-малко като процент, но има възможност за увеличение на заплатите в сферата на висшето образование. Науката за висшето образование се използва като инструмент рейтинговата система, която дава възможност вече да се финансира високо качество, а не просто на калпак. Тоест тези, които в рейтинговата система имат лидиращи специалности, да речем Софийски университет е лидера с 20 и няколко професионални направления, ама да ги начнем специалности, да ни разберат хората. Да, примерно право е най-добро, да речем, в Софийски университет, предполагам. Не съм чел последната класация. И идеята, значи, когато аз бях в Министерски съвет, ние говорихме да вдигнем до 25% над базата, да се финансират да. Тези качествените. Идеята е това да се увеличава да. И да става все повече и повече. Благодаря ви, господин Игнатов. Започваме церемонията за това гостуване. Да. Това бе всичко от мен, Николай Лефеджиев, уважаеми зрители. Сега се прехвърляме от студиото към тържествената церемония по връчването на тази четвърта годишна награда за проевропейска политика на телевизия Европа.